Оня ден беше много по-бърз. Ама чакай, чакай. Той не е загрял. Се беше по-бърз. Да. Отиваме на акция. Само че... май... срещу ми беше акцията. На единия му правиха операция на окото. А на другия хори в болницата, от тук му го изваряха. Много жертви има. Аз съм една от тях. Помощ, полиция! Помощ! Ще ме гърмят! Да. Аз съм доброволен. За... господин Цветанов. Оу, доброволно! Чакай! Боли той! Абе, не боли, бе! Та жена е съвсем... боли, бе! Майко! Чакай, вика боли! Яде как се подлага! Не бях мислял за две жилетки да ходи човек. И е много удобно. Мърдам. Това го че стива, бе! Абе, че стива! Мърдам! Артерията! Ей, ще получа някой троп в артерията. Вие ме да си... Шел! Няма ли? Чакай, си взема тази шапка. Златно, моля. Много ли боли? Боли, ма, как ще не боли? Готов ли си? Удари че ма златно, знаете, че боли. Как се е спъчил? Представям спъчил било на 29 февруари. Оооо, жена! Защо? Влезе май навътре! Не, излезе! Не, не, зад като и няма е тази брат. Боли ли му джинът? Не, не боли изобщо, ама чувството, знаеш кое? Аз ги виждам как излизат от цвета. Няколко са движа и аз. Снимай му поражението. Къде му поражението? Той не завижда.